Здравейте хора, днес ще играем на GTA 5. Първи епизод от нас. И влизай в състезанието ми. Сега както виждате. Влизай, селек, бе. Може да инвайтнеш хора, може да поканиш. Айде, ако искаш. Нали знам? Покани си приятел, ако искаш. Сега както На виждате, PlayStation играем. Сега както виждате, чакаме да джойнат някои хора. Ама не, те всички трябва да инвайтнеш. Да. Ще инвайтнеш. Айде за Джон. Ти правиш корен. Той нищо не може да прави. Сега както виждате има един с 1334. Той е хакер според мен. Хакер според мен. Довиждане. Здрасти. Ало. Да слизам ли? Какво? 5-10 минути. Нали знаеш, че е на... На пауза ли? Не. Айде, Алекс. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Селект пакетче. Не, един селектно. 106 лева принася 1334. Ще се загинем. Реално. Нотри. Ще се за... Не погажда. Сега както гледате, Вижте му главата. Армър. Всички сложиха на армър всички. Сега както виждате почваме. 2, 1. Почнахме. Ти ще бъде поредния фейл. Какво съм мачка, жути? Какво танцуваш? Там. Кючек! Тук има и BMX бе. Ти имаш 14 хиляди. Самолетът е тук. Да. О, мале! Самолетът попи! Я? Както видяхте, един самолет убих героя. Не. Поне самолетът го няма вече. Пред. Те на всички пред. Доброто е, че на всички пречка. Лошо е, че пречка не те. Дай ми хакерите какво правят. Ти правят за клещата. Той ще се клещ. Не, опитай се да го минеш. Да, воде. Я ще го направя по хакерския начин. Както видяхте, за малко да се качим там. Дай да се опитам. Това беше поредната ни загуба там. Айде, Алекс. След малко ще тръгвам. След малко ще се тръгна ли, Алекс? Става бе, Алекс. Тук кръщиш така. Ще го направя по хакерски. Дай да се опитам, Алекс. Не. Това беше... Алекс, Аз съм айде. по-силен от тебе. Видях какви хакерски. Аз ще се опитам да направя едно още по-хакерско нещо. Но това е по-хакерски, дете аз го направя. Но не така го направим хакерски. Дай да се опитам.
Много смешно. И после откъде ще намериш биемщици? То сме дай предоле. Петкинта. Обаче пиеш петкин. Това е голяма хакерзонка. Голям си хакер, направо умря. То се използва, Абе, чи! Евала му пря на оня. Евала. Видяхте как за Как се спра? Видяхте как за пореден път умряхме си. Айде бе, Алекс. Дай се пробвам. Абе, как се спърнах тук? Това не е хакерското смешно нещо. Да. Не виждам. Чао. Давай, Демич! Дай да се пробвам, бе. И за пореден път тук падахме на гуми. Мале, тук става бой. Поне не умряхме. Ще паднеш. Кой го каза? Аз. Малека съм хакер! Малека съм! И това го направихме само веднъж. Човек, какъв съм хакер! Кой го може това? Как? Хакера го прави това? Защото... Малека уживае. Пожарно! Лети отвънка. Ето оттам взимат пожарното. Не знам как. Аз съм май разбрах. Не. Видя ли какъв хакер съм, бе? Поне беше записан хакера. Аз съм хакер, аз съм Супер. хакер, аз съм хакер. Пъртането каза, че не съм хакер. Аз нещо не видях, но поздравление. Видя ли какъв хак, бе? Слязах, кой го може това? Чек аз... Дай да се пробвам. На гуми. Алекс, ще стръвам след малко, де. Ами чакай, много ме яд. Дай да се опитам, де. Мале, ние ги водим с 7 на 6. Сега съм на 6. 5 кинта ми даде тоя. Всичките даде. Мале, пускай да отиде. Да с турки. Довиждане. С Богом. Да не се върнеш. Да. Мале, свалечия! Дай, моля те! Айде, Алекс, И това не е клипа. Чао.